А ти как я мислиш тая работа? Бе, твой спектакъл вече ми струва колкото половин кампания. Моля, искам само да ти припомня, че на моят прием ще присъства самата британска кралица. Абсолютно! Така новият ни посланик в Лондон получи специална мисия. There are no impossible things. Just tell me the name. Her Majesty. Кариерата му е под въпрос, а репутацията е заложена на карта. Някой погрижил ли се да разбере какво обича да яде кралицата? Патки. Диви патици. Крашпа. С боровинков сос, с плодове, арпажик. Права ги един път. Разследване. More than 50 ducks mysteriously appeared from Richmond Park. Е, саси е бар лайките. Убийство. Всяко ще ги правим тия патици. Ти пати се, това е руската мафия. Писо. Любовна история. Ти какво всъщност учиш? В която тя го лъжи, че е студентка. Модерен балет. А всъщност е стриптизьорка. I've been searching for her for 2 months. Но работи като принцеса. You were born for this role. Fuck yourself, split-footed bastard. Според мен става въпрос за порнофилми. Или просто театър. Който сцените ще станат много по-горещи. Справяте се много добре с прахосмокачката, ваше величество. Комедия за малки грешки. I'm not going to pay for this masquerade. И големи проблеми. Пригответе се за катаклизъм, който и майите не успяха да предскажат. Идва. Your Majesty. The Ronda Yandy Show. Болезнен. Have courage, your excellency. Шокиращ. Nothing has been lost. Патриотичен. От всичко на света най-много мразя българите. И аз ги мразя. Смешен. This year, London. Nice, huh? The eternal vibes. Bulgarian, Bulgarian, Bulgarian genius. Лъпче, ми връпеш един Биг Бен, ма. Не мога, боли ме главата.